Държавният секретар на САЩ Антони Блинкен отправи послание към Украйна с песен, която изсвири сам на китара в бар в Киев. То гласеше, че САЩ и голяма част от света се борят не само за Украйна, но и за свободния свят. Блинкен се качи на сцената на бар в столицата и заедно с групата изсвири "Rockin' in the Free World" на Нил Янг. Песента е рок химн, издаден през 1989 година, точно преди падането на Берлинската стена. Блинкен, който беше в Киев тази седмица, обеща непоколебима подкрепа от САЩ, след като Русия засили атаките в Украйна.